Те местни избори, де си? И знаеш какво ще ти кажа? Кажи ми. Ще ти кажа, знаеш какво? Че да видя какво ще ти кажа. Ще ти кажа, че в ефира на предиобед красивите мъже ще станат мнозинство. Аз не съм сигурна дали сте точно само красавци тези, които ще станете мнозинство, но е факт, че актьорите ще вземете превес всеки миг. Да, защото отиваме къде? В дома на Владо Карамазов, където ни води Евгений Будинов за втори път. Той, между другото, да подчертам, че за първи път Владо Карамазов допуска камери в собствения си дом и това се случва само единствено в предиобед и в ефира на BTV. Нашите са ни водили много с брат ми на театър едно време и винаги било много любопитно. Абе, тия хора са къде влизат? И си представях, че влизат някаква черна дупка и от черната дупка излизат и сега като знам какво е зад кулисите вече. Но така ми беше като дете много интересно това и ми оттам някаква така магия в главата и много ми се занимаваше с това. Естествено, как толкова текст учат. И всеки път, между другото, като съм ходил на театър, всеки път като ни дадах от училище стихотворение и не мога да го науча и си казвам, добре, онези хора, как го научават това? Не, аз тук едно стихотворение не мога да науча. И така като целият живот ми е било някакси така на заден план да стана актьор и накрая стана. Телевизията и киното са нещата, от които актьорите стават популярни. И театър е за престиж. При нас е обратното. При нас основното нещо, което се занимаваме е театър и да. Всичко останало е, между другото. Е, да, Survivor е нещо, което ме направи популярен. Много аз имам късмет с този Survivor, защото аз бях голям фен на предаването. Гледах го американския Survivor много. Свалях си го по всякакви начини. Търсих го, гледах сезоните. Много бях впечатлен от предаването. И така, изведнъж да стана водещ на това предаване, за мен беше голямо събитие. И всъщност аз за това толкова много се радвах през всичките тези сезони, докато сме го правили, че аз го правя с кеф. А пък най-хубавото в нашата професия е да правиш нещо с кеф. Правиш ли го на сила, там някакси не става. И в театъра, и навсякъде е така. Аз пък съм имал голям късмет в театъра и в професията ми изобщо да работя само с много близки хора и с хора, които са ми приятели. Да. В театъра много дълги години там бяхме си направили една група с Митко, Рачков, да. С Деян, Юлиан, да. Захари, Пападопол. Това е било такива смешки, такова забавление. Еми, да. И много дълго време беше така в театъра. И сега пак сте трима големи приятели, трите мечки, пак си правите каквото си искате. Да, правиме си каквото искаме. Абе, така отстрани е много лесно, правиме си каквото си искаме. Не е точно така, но да, опитаме се да правиме това, което ни харесва, да, с хората, да. Които ни харесват. Да. Това е единственото. Просто хората усещат кога нещо е правено с кеф и тази емоция им се предава 100%. Да, и кога вие се забавлявате, и тогава те се забавляват. Да. А пък ти като си обграден с приятели, нещата се случват по много по-лесен начин. На тези години вече започваш така да гледаш на ролите малко по... не само като роля, а започваш да откриваш някакви черти в характера на ролята, които някакси и ти притежаваш. Започваш да разсъждаваш върху тези неща. В момента в Арт играеме в сатирата с Захари и с Юлян. Там играе Иван. Едно човеченце, което е... Но аз имам много неща от този човек, но и много нямам, но много ми беше интересно, защото така той е жертвица, така прави се, ама много е интересно. И на мен много ми е кеф да го играя. Също това представление ми е много любимо. То е много за нас тримата, защото се разказва точно за трима приятели от 15 години. И е много за нас представлението и много си го харесвам. И тази роля на Иван много си я харесвам. Аз имам роли, които съм си харесвал и съм си харесвал работата. Примерно с Теди много приятно репетирах, макар че Теди не е... Теди Москов. Да, ти знаеш. И аз много приятно репетирам с него. Да, ама ти знаеш, той не е лесен човек. Не, аз много се забавлявам с него. Много се забавлявах и всъщност цялата роля някакси това, че се забавлявах с Теди, че той се забавляваше с мен, по някакъв начин то после предаде на публиката и стана много приятно. Ама то е много смешно това в сирена от твоите роли. Еми, приятно е. Това е някакъв много симпатичен селен, нали? Да, симпатичен селен, между другото, аз съм израсъл в такъв квартал и за мен беше кой знае колко. Сложен, аз пак имам едно друго представление. А и в банка си учил? Да, и в банка съм учил. Където пак игра така лек селендур. И всъщност... Ама как така? Аз така съм, аз съм израсвал с такива хора, не ми е кой знае. Да, аз съм си от крайните квартали на София и тези неща са ми познати. Мечтая за жестоки глупости, дори ме срам да ги кажа. Естествено, аз искам да пътувам там, ама то това всичко... Ами мечтава си в момента за един мотор. Пак за мотор.
Или за пътуване, не. Или за мотор. И ми мечтава за един мотор, който е така, много малко бройки са произведени от него и все още се намира по света. Много пари струва. И един този мотор много искам да го имам. Имаш ли страхове? Е, имам, какво говориш? Е, страх ме е много. Между другото, сега започнах много да се замислям за тая една секунда, където променя живота на човек, а от това много ме шубе. И то не за мен, а ме е страх за близките ми и за най-близките ми приятели. Много често се случва постоянно дори. Сме свидетели на една секунда, променя всичко. Нещо ме заболи, цак отиваш, умира след две седмици. Е такова преобръщане на живота, от това нещо много ме шубе. Аз искам нещата си останат такива, каквито са. Не е ли опасно тия мотори? Еми да, опасно е. По улиците е опасно. Аз се насочих към карането на тези мотори на писта, защото те затова са направени. И всъщност, като отидеш на писта и като ги покараш малко там, виждаш, че по този начин, който там ги караш, не мога да ги караш на улицата. Да. Те всъщност затова са направени. И всъщност кеф е да отидеш там да ги караш, а не... Да, то по улицата е... То всъщност ти по улицата не караш, а си в някакво жестоко напрежение. Дали няма взе куче, дали няма да подари жена, дали има пясък, дали има масло, дали има това, дали има това, дали врапче няма да ти забия в каската и всякакви етски идиощини. Та професия, Геца, ти знаеш, то е много трудно нека си сам да оцелеш, ако нямаш много близки приятели около тебе. И всъщност аз имам такива приятели, които са около мене, които много си помагаме и много сме близки и ако не бяха те, най-вероятно щеш да ми е много сложен. Аз имам характер за тази професия, но не е достатъчно да съм такъв вълк едина, който сам да се справям. Мислил ли си за семейство? Имате някоя жена, някой човек до тебе, който да си имате сериозна връзка и да се замислиш за семейство? Това е на фенките всичките много. Да. Ето, нали е казано, че никой не трябва да обявяваш дали има сериозна връзка, защото от контингента ти фенки директно ще отпаднат половината. Всички големи звезди в Холивуд не казват, винаги са свободни. Слабост. И може би характера ми е. От една страна имам характер за това, което се занимавам. Обаче от друга страна може би съм леко досаден на приятелите ми и на близките хора. И леко истерик. Дори едно време, като имах да уча, всъщност идвам от училище, седни да ядеш, не искам да... Исках просто да ми се махна от главата. Да свърша работата, след това мога да ям, да си играя, всичко. Но аз окажа, че съм такъв и в живота. Супер съм организиран. Като организиран, цак, това трябва да свърши, това лищчета постоянно от джобовете вада с задачите, които трябва да правя. А повечето хора, особено моите приятели, не са такива. Да. Те са ми и да го направя, но направя след тая. И на мен това като логика как така след тая, нали? Трябва да се свърши. Кой да свърши тая работа? Да викаме баба ми, ако искате да свърши тая работа. Всичко най-хубаво и да ходите на театър. По-хубаво от това няма. Елате да гледате всички постановки. Аз и Владо Карамазов ви казваме чао, до нови срещи и ходете на театър. И гледайте български филми. А така. Благодарим на Владо Карамазов и на Евгений Будинов, че ни допуснаха до това общо място.